Трябва да си доволен. Просто трябва да е без спирачка. Без спирачка и малко спирачка да ни блокира колелата. И право надолу. Това е едно, нали? Ще пуща без спирачка, тя е много бавна пара. И слиза без всякакъв зор. Долу е лошо, че е малко две лашки има, не можеш да сидиш. И камъните, аз из огни видях като милко. Не се видя да ви дозор. На слизането било чело, да минеш по-през камъници. Той се камън, ти мислиш, че може да минеш. Където отиди там. Ти ако си мислиш, че може да изправиш, къде ще извини. Добре. Добре, повне. Добре, ходне, ко. Ще бъде такова. Той няма мощност. Трябва бе да я засили. Да. Ще го вземе, виж. Лекофлици на първа ще има. Има. Взел го е вече. Не знам, Николай на. С пълна газ. Пълна качва го. Общо взето. Виж подробности. Това черно изглежда.